Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, чупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А тази вечер в 20.00 съм жив в стрим канала, където ще гледаме новият епизод на Къщата на инфлуенсърите, така че те ви очаквам, линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз съм с трейтър. Аз по съм с дрифт, там път, така че отивам да дрифтя към чекпоинт. Отива. Аз ще остана за малко с него. Нашия се самоуби, защо? Защото е предърен. О, Хермес! Нуждава се от спасител. Ама няма да съм аз този спасител. Мони, братле! Самоуби се, брал. Умирам. Един долу. Не. Двама долу. Снупър загина. Ти го духай, Хермеса, да ти го духай. Смяна. Ще мога ли смяна? Елгейтър. Е това тука Калахари. Малко Калахари. Ей, не мога телепортира се, махам се. Смяна. Ти ги вършиш. Ех, това Мерцедес бе. Махай се, бягай назад. Ох! Добре. Не! Добре, пропуснаме добре, смяна. Добре, че не мога да ускори. Смени го това чудо. Да. Ау! Ау! Виж, по-добър си. По-добре си от фаджулата, така че... Ох, мали! Дръж центъра! Моля те върни. Мялчето е българин. Така. Ще се върна. Това как не умля, бе? Как го удариха, леле, колата ми на какво прилича? Е, малко си сплескам. Алфа, ех бе, само бокуци бе! Не спортна е сад, не е толкова. Ей! Смени се бе! Бягай аре, назад. Смени се бе, не е ли в смяната, пича? Ай, избяга. Не, той се смени преди малко. Ай, то тука загина. Не. Сега ще загине. Буквално само ще щупиш колата, за да убиеш някакъв абсолютно безполезен. Е, няма значение. Е, махам се. Остави го него да го убие. Да. Ооо! Братле, задъра къпа! Пича симулира викингство. Да, виждам. Абе, на това не моли да му... Оу... Камион. Аре, дай на мен един... Какво искаш да направиш на камиона? Ми... Трябва да го смениш и това. Обещавам ти, ще скъсат. Но искам да се поправя преди това. Съветвам те... Да отидеш при отбора си. Ти ме съветваш, ама... От помощ с малко. Добре. Ма тази корума ме притеснява. Корумата е шит за бутане. Какво те притеснява? Не забравяй, че трябва да смениш колата. Да, не забравям. Мале, какъв хубав удар! Айде бе! Браво, добре. Е, браво, аз. Спасителят! Айде отивай да смениш бързо. Това за малко да си... Той се самоуби! Той се самоуби! Добре, супер. Моля те, изчакай смяната там. Да, задължително. Я да видя другия скъпо, е. А той ще умре, вашия го къса в момента. С камион... Нашия го къса. Еми, GG значи. Аре бе, бизон бате. Вашия спря да го къса. Буквално са наравно. Еми, 3-1 сме. Ваше се обърна по таван, ще умре. Не, брада! Оцеля. Чакай. Ти си безполезен с това. Ти па ще кажеш. Ти виж колко съм полезен. Дето, много силно. Мале, той на нагорнище ще избута. О, бронята му го предсака, човек. Да, бронята му. Трябва да изчакаш третия от вашия отбор. Няма! Идва, Нико Белик! Не бе, Нико! А! На покрива ми е! Не бе, Раш! Паднахте и двамата с покрива. Ама, не исках да умирам, щях да го убия така или иначе, брат! Е, нищо, те искаха да подпърт килчето, да си го вземат. Айде бе, 6 кила! Добра работа, Шадла. Цецо успя да ни победи в първата битка на Viva.com Game On, но все още не е спечелил войната. Първата игра, която беше на Minecraft Abba Caving, успя да ни разгроми, благодарение на неговият отбор.
Но сега, както знаете, вече сме в свои води. Тук загубата не е приемлива, така че заедно с вас ще дадем всичко от себе си да победим Цецо в тази втора битка на Vivacom Game On. Тя ще се проведе на 7 септември. Като отново ще може да я керате на живо в моят стрим канал. Те дам всичко от себе си да му върнем този резултат 4-0. За да е още по-сладка победата, може да отидете в Instagram профилът на Vivacom и да гласувате за моят отбор, за да получим предимство. Също така, в един от постовете ще откриете евентуални гости, които ще могат да се включат в нашите отбори. Идете и коментирайте кой според вас ще бъде моят съотборник. Очаквам ви на 7 септември. Vivacom Game On продължава. Има Стромберг. Стромберга също е... Аз съм с Манана. Или какво беше това? Пайоти. Аз съм с Лампадат и нещо си. Май Каско. Каското да, е Каско е. Каското е много ме кефи как звучи. Да. Така, айде на смяната. От класическа на мускул. О, виждам една лесна жертва. Нямам къде да се измъквам. Оф, Нико Беник, от миналия път беше от моят отбор, сега ще убия, съжалявам, братле. Ле. Отивам да чакам на смяната, защото това е скандално. Мале, какви коли, какви чудеса. Добре, убих Боулера. Аз се махам от тука. Музлим Гигачат, добре. Интересно име. Смяна, Бурито, брат! Братле, добри! Той е Крищо, май българин. То кой не е българин? А, прав си. И за това. Yes! Остава с това до края. Фолзе, бе, изсъхналец. Джи. Вам Джи. Аз, Ардженто! Зелените заминаха, как бе? Къде си, Шадла? Ето ме, до тебе съм. Лак на куче. То не мога го бутна човек. Ела горе, не стой долу. Добре, идвам, ама той идва зад нас. Васи, моля те върни се. Ей, жена гадна! Пич, не мога да го мръдна. А, и аз не мога Пишко. Да го мръдна. Чакай. Брих едното Порше. И то не успях да го убия, бе. Лош ме избута с лак, брат! Не може този ден в сървъра, ние не мога да косвам. Убих го! Видяхте, ама това е скандално! Ай, то ще го оставя, дано не ме бие. Що за лагер е това, бе, брат? Не бахте не честното. Този е на смяната долу. Какво правят? Ич, това е скандално. Кой си ти? Би го. Да го покажеш кой си. Аз знам, че е дала Хикс. Грешка. Това се ще умреш. Твоето е грешка. Това е Новак. Ох. Да, този няма да те щади. Иска си те. Аз преди помните. Го пощадих по принцип. Не е вярно. Аз, напротив. Двамата бяхме заедно, когато аз му бих сло отборника пред учител. Ама аз го пощадих след това. А то отмъщава. Имаме от нашия отбор. Ха-ха, то съм уби! Нищо, ние сме 3-1. Ти си. Можеш. Сгъни му предницата, бе. Твоята се сгъна повече. Сега ще го сгъна с него. Правда. Ей. О, той смени. Кво взе? Ей, пак бе, пак на... 811. А, замина май. Значи, какво прави, бе? Не знам, смени се на ужасно кое. Грешка. Не успях, бе. Пак се смени, какво взе? Някакъв камион, а не, кой е това? Ретро, това е леко. Ардент. Сега ще замина. 10 секунди, няма повече смени. Алгаден, влез му. Айде, 5, 4. Нашия ще го... Какво направи?
Вау, пам... как се кажеш? Те го убиха. Те го изнесоха, направо го пратиха за смет. Беше. Аз почвам с джестер. Аз с RPG-ти. Знаеш какво? Мисля да го оставя. Джестера не мисля, че е добра идея да го оставиш, той се мачка много. Добре, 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 айде. О, полицейска ли е... О, контендър, добре. Взимам нещо, защото... А, вас, това си ти. Оп, взимам тоя кил. Ай, снупър е долу. Два кила вече, два кила. Отивам нагоре. Ма не ме, не ме! Оооо, уцелях. Аре, оставете ме да се измъкна, моля ви се, не искам да се бия дори с вас, разкарайте си двамата от мене. О, циклон. Много лошо. Чиз чейсър, заминавай. Гледай го как ме гони, бе. Намери си някоя друга жертва. А те, бе. Циклон, брат. Той има циклон вече. А! Ей, смени се, бе, гадулка. Аз се качвам нагоре. Парагон! Аре, кай честно. Ще се сменя и ще дойда да се опитаме да помогна. Вау! Васи, дръж го там, дръж го там! Дръж го! Държа го, де! Държа ги, спасявам те! Беги, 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 беги! Бягам, бягам, бягам! Аз отивам да смяя това, че да чакаля. Оп! Живей, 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 живей! Тоя под къде ми се появи, бе? Врани се! А! Задъра! Леле! Не! Ще живея, ще живея! Добре! Но тоя бойлер трябва да го сменя. Никакъв шанс го... да гляз бойлер. Ще ти щупя колата. Не, смени ме по най-лошото време. Аре, блъснах го, дали ще оцеле обаче май да. Вързаляк! Пред формула. Не, остатка по формула твоята. Не! И само аз няма да оцеля, нали? Видяхте как падна. Глей, сам едно. Ау, започвам с лека кола. Аз съм кола. С тесеракт. Помага? Да, браво на тебе. Аз не бих го сменил. И аз? Щях да играя трансформиращо сумо без да се трансформирам. Знаеш какъв е проблема? Ако някой ме избута до... Оф, той има зенторно. Ох, помощ. Брат, оставам те намира, защото знам какво е да получиш покуп. Може да се разкараш от мене. Добре, този ме остави. Леле, добре ги разтървах. Адна и той, добре. Абе, всички са с супер коли, бе, брат. Не, тук едно Т-20 направо го прекинах, ти казвам. То мотора излетя ли? От мен? Не. Той е зад мен е зеленушкото обаче. А така, а така, а така. А така, мотор. Качих се в карусерията на един отзад. На един репатрак. Ненормални психопат. Мога да съм с тесерак, но това няма да ми помогне да оцеля. Те ще ме щупят просто. Ох, той се опита да ме убие. Знаеш какво, скачам долу. И той скача долу обаче. Добре, смяна. Задъра къпа. Моля да се разкарай от мене. Булит. А, разменихме се. Я, ела са тука. Ти мене ли ще се опитваш да убиеш? Господин Журне, моля ти се спаси. Знаеш какво, съгласен съм да падна тука долу. О, не, това, това е шестир. Спаси живота. Ай, живей, живей. Абе, аз нямам предна гума. А, искаш ли да умреш? Няма! Няма, ще те изнеса! Изчезни! Ти ме уби един път, ела тука! Не съм те убивал никога, помощ, ще разгубим, помощ, бе! Мали друска! Ела, бе! Майната ти! Защо си така? Другия път няма да ти помогна, ще дойда като видя, че те... Виж каква поправка имаше, ме чакаше мене! Ти си на макс почти! Не ме интересува. Един път ме предаде във важен момент, време и аз теб да предам. Кога, бе? Не си спомням, но го помня. Той ми каза, знам, ама не помня. Ама със сигурност се станал. Да, бе, да. Много съм гаден с монстъра. Ела тука, сега и тебе ще изнеса. И ти трябваше ли инвалид да хванеш да убиеш? Не можа ли докато съм с... адекватен хелт? Точно инвалид. Не, докато ми липсва една гума. Помогнах ти да не се мъчиш. Вау. Отакова, не! Благодаря за милосърдието, Василе.
Не, ще дадем тако си. Има такова, има самосвал. Да бе. Има самосвал. Нищо, сега ще получа RC и ще спечеля. С старо си, е то с АТВ-то мое. Айде. Замина. Карма. Не знаеш, че идва. Мило мое монстърче. Мило мое монстърче, сега ще ти покажа как се... Колко те обичам. ...мащава като хората. Сега ще видиш ти кой обичаш, бе. Само от любов ще ти измъкна от този живот. Добре. Уау, от туризма получих хубаво туризма. Ох. Умрях. Уби ме лагера отново. Мене ме убил един и същи. Но стоп! Това е, защото искаш да ме убиеш. Аз ти пея мила моя мамо. До сега убих двама човека с футо с задницата ми. Леле. Няма ли някой да вземе да ти изтресе? Пейоти? А така, гасер. Да ти пръднат в гасера. Охо, оха, рипаре, убий го тос. Ако умре рипаре от тебе, ще мале ти си не катъра. Махни. Убийте го, убийте го. А, я виж кой ми падна. Сиренце кашкавал. Той е със своите клана по-лошата версия. Да, някой да го изнесе. О, не. Има Rocket Voltic. Е, какво като той е слаб? Този какво е взел? Този супер е опасен, май. Аз знам. А ти си мечтаеш да умреш. И той. Това е комета Сафари, бе, бич. Той защо да сме ни? Не знам. Чай да си посвирим да се... Това е мотор. Сега ще пребие, защото те избута. Ох. Аре, бе, някой! Той не може да кара назад на путейко! Буквално с крака може да се спира само. Еее! Ти си мъртв. Мале как му го смени точно на време. Ей, мога да му направя рампа! Не може. Абе, стана работата. Бро! Нямам търпение да видя как някой ще те убие. А то пучи също... Ей, Солверин! Мале... Аз ако те видя с това мотор, ще те гоня докато не умреш. Да, и те това искат. И той ме намрази още толкова... Видя ли... гнева му? Идва за тебе Rocket Voltic. Добре, отказа се. What the fuck? Кво ми лафи тоя, бе? Кой се е тимнал с мене? А, мале... Буквално бяхме само аз и той! За мене говориш, не, от вас губих. Не, всъщност оня другия го гониш отзад и ти го фами отпред. Еми шанс, едно мене така не ме убиват. Бах ти нервният тип. Да. Аре, дай нещо яко имам. А! Той е умря ли? Не, да, умря. Парагон! Мале, джиджи. Красота. Не знам дали има някой, който да ти е бил своя Rocket Voltic. Не, няма да го бия Rocket Voltic. Те всички ти са съшипни. Фъричана е лагер, който... Знаеш кой Фъричана мога да бие, ако лагна? Обчакай. Да го взема като кил. А така, 5 хила. Той е отгоре някъде. Безполезна работа е това. Няма шанс, как да спра... Чай да му взема поправката, за да не ми я взима той. Те всички са на макс освен тебе. Вече и киде. Така. Чист чейсър е жив. Нека е жив. Аз трябва да си харесам откъде. Ще мина обаче. Отгоре най-пу. 8. Винаги отгоре. О, този идва. Фъричана идва. Нека идва. 3, 2, 1. Оп. Браво. Брат, аз не искам да печелиш, не заслужаваш. Не, това е много лошо. По-тежък си. По-тежък съм, ама той ми влезе от вътрешната страна заради това отгоре. Нищо можеш, ако се стараеш. Не. А така, браво. Не. Няма брат, няма, влезе ми отвътре. Пу! Вързия. Нищо добро беше.
Изтри си играта най-добре монстъра и се откажи от това да ме убиеш. Аз вече се отказах, ти си няма... А, то смисъл, моя ме отказал това да не искам да го убия, разбираш? Дори не беше ти. Дилетанте ли бе, дилетанте! Да, имам идея. Имам много добра идея. Брат, как му ми даваш всеки път абсолютен букук в началото? Това не го очаквах. Това сега ще ме убие. Пази ме нашия, добре. Хермес! Там падна, бе! Супер кола. Добре, най-накрая ми е полезно. Боц! Е, Хермес самия е по-слаб от всичко друго. Та му се не види. Мале, това едва му спира, щях да се самоубия току-що. Майка ти, добре. Ента ти! Добре, с това вече почвам да се бия. Яви с ново дете, бе, майка. О, майко! Какво солиш, бе? Нашия! Да го духа то... Атака! Атака! Никога повече няма го сунта тази карта, негов... не мога повярвам. Уби негов, атака. Как ще вземеш ента ти, бе? Оп! Опса, долу! Лягай! Да те убие то, бе! Да, бе, да. Моторетка. Абе, братле, разкарай се за това, бе. Стига, бе, изрод, за тия... Няма да ме накараш за нищо на света повече да го съм за тази мрява карта. Оп, долу! Той оцеля ли, бе? Бах ти късметлията. Да, защото има дупки до дупките и платформи по дупките. Долу! Добре, вече падна. Айде, това нахалника умря. Ама не го взех аз. Айде! Долу! То защо? Айде! Няма. Малко ясно да сме дим. Малко късмет и аз. Къв късмет ти, бе! Убиец! Долу! Убиец съм, да, много ясно. Да, на мен кога ще ми се опърне някакъв потаван, не за кога да имам. И аз начин да убия нещо. Ела. Защото при мене ми влизат към 8 човека. А така, леле, това как го издруса! Мъртъв, най-после! 4 на 4! Мечтай си. Търся смяна. Като смени картата и така ще издрусам, че направо, мале. Ето смяна пред мен, отивам за нея. Мали. И на всичкото отгоре има наглостта да иска да смени колата си. Не кой бе? Вярвам. Ти! Не бе, поправка, смяна ли казвам? Да. Еми, опа, малко така... А, умри! А, умри! Ой, защо? Какви са тия звуци, бе, изрод? Искам да умреш! Няма... А то защо... Добре, защо не си ги сменят тия тъпи работи? Зарано, могат да бъгват. Да, бъгват ти. Много забавно да бъгваш, аре, лягай. Бъгвай още. Това се флексва като уби... А, те, а, такова картингче. Невероятен. Не, не флексвам. Учителю, просто... научи ме. О! Ай, братле, вземеш ли да се биеш с това место, се гледате като някакви любовници? Дюнерчо. А, той е дюнер, ти затова го гледаш. Аре, гони го, бе! Чакай, отивам от среща. Жена мръсна! Време е да слизам надолу. Така. Моля те, гони някой, бе, човек. Какво си се кампирал като... Не съм се кампирал, бе! Гледам кой къде е! Не виждам да преследваш някой. Ето, намерих си един, сега ще го хвана. А, да, защото е с доминатор и си кажа, мага, лесен кил, я да няма риск да отида за него. Бе, Горкия с доминатора е по-слаб от всяка една от тия коли. Какво иска да направи Горкия човек? Маре! А, така, братан, загубихте! Загубихте, целен отбор загубихте! Нашия, какво направи, бе, брат? Виж, а... Стресе ви всички. Да, нашия отзад, айре! Направи ви цъмбър отзад. Супер, супер! Целият ни отбор замина, 5 кило имах! Ай-ай-ай, момент! Направо нямам думи! И сега трябва да гледаме как мотор се опитва 15 минути да живее. Да, дюнерчо. Вау, подарихме им победата! Защото не ме оставиха сам да се го изблъскам. Той сега си ще спечели, гледай. Няма да спечели. Айде, Диня вече... Няма да сменим тази умрява карта, човек. Диня вече е застрашен. Дюнерчо се обърне по тавани и ще гръмне. Ако прави така. Ако се качи между другото отгоре на магия... Еми няма вече. Качи се, бе, дюнерчо!
А, чакай, той го избутва! Да, бе, да. Юре, чуна! Не, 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 така, бе! От жълтите! Добре, този път няма да те убивам. Аз не мога да ти обеща, че няма. Магне! Директен репорт! А, няма да ме репортнеш, не би го снял. Ти си добър човек. Ти си добър човек, нали ако те убия няма да ме репортнеш. Ела тука, бе, червен. Мале, зави ми се свят, брат. Той пазе, че падна долу. Зелен, зелен, вани го тоа. Бой. Сурикат. Брат, колата ми е немощна, трябва да сменям. Зави, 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 че ще умра. Въй как дрифти! Нашия факъм. Ликъм. Вагнер. Е... Върчо, върчо, не Вагнер. Еми джиджи. Ходя нагоре аз. Се да путка върчото. Той направи същото така, която аз му направих. Прекачвам се обратно горе. Спрях супер кола с мотор. Ай, дай смяна, дай смяна. Хубава смяна, моля ти се. Зенторно! Уу, OG! Аз ще остана с Вагнер. Ти къде си? Някакой цвят си. Някъде падам по етажите. А, ти си нагоре, бе, здравей. Моля ти се, не гръмвай. Падна на моя път. Падна, чакай, ще ти помогна. Чакай, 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 не ме бивай, не ме бивай, не ме бивай. Спокойно, бе, не съм малумен. Не знам как да ти помогна, ако не искаш да ти помогна. Така. Не, бе. Ела насам. Какво правиш, бе? Искам да бърна по-бързо. Оп, рампа. Не ме бутнаха долу. При нинджаката се помня. Аз обаче не прощавам. Ще падна на синьото, чак. Али... Не бе наш! Опа. Дай стоп, Парагон. Наби го. Лели. Пак ще оцелея, но... Лошото е, че тази кола не става вече. Трябва да я сменям. Каре, каре, нинджа. Аз трябва да остана с Вагнер. О, върчи добре. Маре, някой ме изтресе много яко. Не знам как не паднах. Имам нужда от поправчица. А, и аз няма да ти дам моите. Аз си харесах една. Те въобще да къде си ти поправки, аз не ги виждам никъде. Е, просто трябва да търсиш, трябва да търсиш из етажите. Готово поправен. Аре, бе, смени ме по-бързо. Оф, има ли някой става нагоре? Има наш? Не, надолу са повече. Аз отивам на пътешествие за поправка. Ето я. Оп, yes. Боц, той май умря. Би трябвало да е умрял. Как не умря, бе? Жив, за финала What? Трябва да сме много съотборници. Този трябва да се смени задължително. Аз съм най-горе. Аз почти най-долу. О, баканиер. Задър яйце. А. Това наш ли е? Наш е. Айде. Здравей, колега. Не, братле, става кола, няма как да те остава да живееш. Давай, нинджа, браво, бе! Направо го съсипа. Слизаме надолу, вас... почваме да чистим етажите. А, Васе, Васе, ще стоя фъка, защото съм с бати, трябва да изчакам последна смяна. Добре, ние почваме да чистим етажите, ма в един черен май скачи нагоре. Айде, братле, получи нещо готино ти. О, получи неро, перфектно. Супер. Давай сега Юмерчо на мен нещо готино. Можете нещо хубаво. Ей, сега ще го изнеса. Е, рекършан. Добре, взех го. Губи то? Да. Ей, братлето ми свирка, аре ще го пощадя за сега, ма после е аут. Да скоча ли на зоната? Зоната къде е? На центъра. Аз те и сега ще им скоча. Нямаме много време. Виждам, че нямаме време. Десетина секунди, кажи ми, че си там. Сега влизам. Влизам. Давай! Бутай, бутай, бутай! Убий го! Бутай, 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 бутай! И той умря! Не. Последен! Дай, бой! Бутай, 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 бутай! Браво, бе! Изядохме ги! Добре, атака! Като дава коли, стават уемаш нещата! Ау! Басе, аз май оставам до края с хато. Аз с това няма да остана. Нинджа Кат е с зенторно, стани с зенторното, братле, моля ти се. Вигер! Ако те видя да го сменя, ще те букя. Дай нагоре, дай нагоре! Смени го! Един е по гръб. С циклон е по гръб! Лягай! Червеното ли си чак? Чакай, нагоре съм. Не бе, наш! Наш ще се телепортна през мене, what? Чакай, Васе, помогни ми за този зеления. Помогнах ли ти? Много ми помогна. Добре, радвам се.
Добре, ще те гледам теза, за да умреш и ти. Дано не гръмна. Не мога! Аз не знам с какво съм. Така и ним научих имената на всички коли. Но знаеш ли какво? Това е Entity FX. Добре, значи ще остана с него. Бой! Айде! Умрях. И той умря. Снопъра ме уби. Е, той ли няма да те убие? Той ми се е таргет да ме сети, защото преди няколко игри го пречуках на куче. Да, сега обаче, знаеш какво ще оставя да го изядат? И аз ще си тръгна от тука. Не забравяй, че и той не те харесва. Пълен пич! Не забравям, не забравям. Жифейте гони, жифейте гони за тебе, внимай. А, Марто, пак ли бе? Идва, идва. Оп, не идва вече. Добре, тръгна си. Браво! Nice. Долу. Трябва да сменя на нещо по-хубаво обаче. Не още. Добре, шефе. Буквално няма ние да ние сме най-много хора. А, този. Чист чейсера. Той е заспал. Да. Лекичко. Тактично. Два ще има АПЦ, печелите. Е, могат да го убият, могат. Ако не е агресивен за сега и остане до края, печелите. Каде печели, ма забравиш, съм от вашия отбор. Сега какво правиш? Иска го. What? Теле го иска. А, така, точно това исках да направиш, ама... И тя искаше точно това да направиш ти. Бе, това не е жена, бе. Вече почнаха да се появяват. Васе, идва камион. Добре, умитам се. What, Demon Drag? Махам се, махам се, махам се. Леле, не. Пак ли ти, бе? Какъв беше тоя лаг, бе? Не знам. Ей! А дори Димън Драк не беше, това беше нещо различно. Добре, убих ли го? Не. Бягай, бягай, ти ви да се сменяш вече. Ама нашия! Помага, добре. Помага. Това е добре, това е добре, това знаеш колко е бързо. Ама трябва да съм в центъра. Я ела сега, пиленце. Много ти е дълга задницата. А, мани не думай! Така. Аха, само че напреде аз командвам парада. Описва. Айде лягай, няма спасик нашия. Помощ! Колко няма да умреш, давай назад. Добре, в центъра съм. Твърде много места за подпиране имаш. Мхм. Еми, джиджи май. Наказвай. Какво си помисли? Ти какво си помисли, бе, шебек? Бой! Арме наш! Мале наш, какво прави? Той трябва да смени това нещо веднага. Мате, ще го... Да, така, накажи своя. Бе, защо вашия не се смени? Маше, умра това, заради нашия. Исках да го сплескам. И за тебе. Споко, бе. Мале, ти го прати за пастец. А, то се телепортира обаче. О, мале, лагер на помия. Мали! Дано да падне сам, защото иначе уж. Няма да знам къде е. Майко мила. Майко мила! Макдоналдс интернета! Убиха се и двамата. Там. Едно в едно си. Завърти с към него. Е, ти благодаря, че ми каза къде е. Е, мислех, че го виждаш. Имаш карта. Давай назад към него. Да, това правя. Ай, браво. Лягай. Давай, сега обаче просто окупирай центъра и печелиш. Показа. Опа. Не! Пате нашия, защо така бе, защо бе, пич? Не, той не отиде нито един път да си смени колата, няма обяснение. И така, аз мисля, че се получи доста забавно. Не си спомням вече дали направих победа, но доста пъти бях на финала. И се забавлявах искрено. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!